В България за момента, към момента има над 150 000 семейства по официална статистика, които имат репродуктивни проблеми. По неофициална са много повече. 40 000 и може би над са тези, които се нуждаят от донорски генетичен материал. Затова всъщност е днес нашата информационна кампания. Да разкажем за донорството, за възможностите на съвременната репродуктивна медицина и за това как всяка една жена, изпитала майчинството, осъществила себе си, би могла да помогне да промени нечий друг свят. Достатъчни ли са донорите у нас? За съжаление, не. Много е трудно да стигнем до тях. За момента вече донорите са над 2500 по някаква груба статистика. Защо се решихте да бъдете донор? Според мен това е едно добро дело, което може да помогне на много семейство да има деца. Лично аз имам две деца и знам каква е борбата и дългото чакане да имаш своя собствено дете. Казахте, че знаете каква е борбата, т.е. вие трудно сте заченала ли? Ами между двете си деца имам две загубени деца. Заради това знам какво е да се надяваш, да чакаш и 9 месеца да трепериш. А има семейства, които се борят с години. Лично имам приятели, които също е водят тая битка и се надявам да помогна на поне едно семейство да се родят деца. А вашето семейство как прие идеята да бъдете донор? Ами в началото малко по-трудно, но все още нали, така свикват с идеята, смисълта, но изцяло ме подкрепят. За първи път ще има, но съм забременяла инвитро, така че съм минала по този път и ми е ясно какво предстои. Искам да благодаря на вестник Марица за това, че в града явно се оказахте единствения постоянен стожер на тази кауза, а именно повече хора в България да имат шанс да имат свое собствено дете. Защо е важно? Община Пловдив продължава да надгражда своята добра практика да подпомага съгражданите си в каузата. То не е борба, то е кауза. Тези хора, граждани на община Пловдив, да получат шанса да имат своя собствена рожба. Мога смело да кажа, че до момента за тази година ние сме дали финансова помощ, включително и вчера, на 34 двойки, които отговарят на всички критерии на Центъра за асистирана репродукция и Държавният стандарт по асистирана репродукция и които дойдоха и лично подадаха своите молби. С гордост мога да кажа, че от тази година сумата, която община Пловдив отпуска на своите съграждани, се качи от 1000 на 2000 лева. Причините за да се стигне до нуждата от донорски яйцеклетки са няколко. Първата причина е, че все повече жени решават да забременят на по-късна възраст. Втората причина, освен възрастта, може да бъдат различни оперативни интервенции, които са унищожили яичниковия резерв, кисти на яичника, многократни кисти, онкологични заболявания на женските полови органи. Други причини са онкологичните заболявания. Имаме такива пациенти, които са прекарали онкологични заболявания, хематологични или други, и са били подложени на химиотерапия. Много често това са млади момичета между 30-35 години, които са с унищожен от химиотерапията яичников резерв, но спасен живот. Когато се установи, че при тази жена абсолютно всичко е наред и няма никакви отклонения в тези изследвания, тогава тя може да бъде донорка. Тогава чакаме да дойде цикъл и на втория, първи, втори, трети ден от цикъл идва за хормонални изследвания, които ни показват дали, ако всичко е наред при тези изследвания, жената ще реагира добре на стимулацията този месец. Ако и това всичко е наред, от третия ден на цикъла се започва самата стимулация.